Този поздрави и специално за баща и син. Асан Коручо и Джелял Джамбазай, за техните коне най-бързите към Речица най-класните и най-бързите коне са при тях. Баща и си няма кой да ги стигне, няма кой да ги мине. Те са най-силните в Южна България. Баща и сини за най-силните, ресат си Контиямо и Конради Кеш. Няма кой да ги стигне, те са шампионите. Баща и син, класни и бързи за нашите коне. Асан Коручо и Джелял Джамбаза, шампионите.